организираме е свързана с събирането на детски играчки в периода от 20 век. Много хора от София, от Пловдив, Стара Загора и Сливен изпратиха голяма част от материалите, които са при нас, освен играчки. Събираме и тетрадки, учебници, всичко, което е свързано с живота на детето през 20 век. Повечето материали са от втората половина на века, от 50-те години до 90-те. Защото в началото на 20 век хората не са разполагали с толкова много играчки. И затова от началния период ще се уповаваме предимно на бележници и други неща, които съхраняваме във фонда на музея. Играчките ще се събират до средата на месец април, за да може пък ние след това да експонираме всички събрани играчки и материали в старинно училище Свети Георги. По повод майските празници, тогава ще бъде и откриването на изложбата. Тази изложба ще бъде експонирана до септември месец. До тогава всички посетители, желаещи да разгледат, могат да заповядат нашата сайта.